Двама души са загинали, а около 200 000 са останали без ток, след като бурята Али повали дървета и блокира пътища в Северна Ирландия, Ирландия и Шотландия. Скоростта на вятъра достигна 225 км в час в своя пик. В Ирландия е починала 50-годишна туристка от Швейцария, чиято каравана е била отнесена от вятъра и паднала от скала близо до Кливдън. Млад мъж на около 20 години е станал жертва на падането на дърво в парк в Северна Ирландия, а друг е пострадал при инцидента. В четвъртък сутринта електрозахранването на 147 000 абоната е било възстановено в Ирландия, докато 39 000 още са на тъмно. Електрическата компания на Северна Ирландия съобщи, че 9500 души са без електрозахранване. Засегнати са районите Макхерафелд, Дрепърстоун, Киди, Уъргън и други. Много пътища са затворени за движение заради паднали дървета. В западната част на Ирландия е обявен червен код за опасност. Летището в Дъблин отмени десетки полети, главно по британското направление. Според прогнози на Националната метеорологична служба, бурята ще напусне територията на Ирландия около 17 часа местно време.